На първо място е сексоложката Наталия Кобилкина в горещо по-нова в разговор за йонията. Какво е йония ли? Ще останете много приятно изненадани. В тантра школа във Франция ние наричаме нашите женски гениталии йони. Йони, това е нашите гениталии. И много хубава жена да медитира на своите йони. Как ще медитираме на йоните? Седа с отворени крака към огледалото. С отворени крака, така. Към огледалото. Към огледалото. И без бельо. Без нищо, разбира се. Чисто голо. Демонстрация няма ли да има? И едно подробно обяснение ще свърши работа. Чиста гола. Сяда срещу огледалото. Да. И гледа към своята йони. Просто разглежда я, радва се на нея, любува се, говори нежни думички, играе с нея, като се едно цвете. Оле, майко ми. Засрамаш ме, сега не знам на къде да гледам, докато ги говориш тия работи. Ние също се изчервихме. И се вкаменихме. И много е важно жена да се научи да се наслаждава, да обича с цялото сърце своята йония. Това е център на нашата сексуалност. Съвсем се ионизира този разговор. Става все и по-горещо. За мен беше очудващо. И питам жени, те гледаха ли се изобщо ли долу? Повечето жени никога не се гледаха и да гледаха само за това, че там нещо им болеше. Просто, има такива, които не знаят как изглеждат долу. Просто не знаят. Боже Кръстев, каква липса на любознателност. Възмутен съм. Никога не са пробвали на вкус, не знаят какъв вкус имат, каква миризма имат. А как ще се пробваш, бе? Айде ще се гледаш, пробваш се така. То човек във всичко трябва да се пробва. Веднъж се живее, Геро, нали така? Как ти искаш партньор да ти прави орална любов, ако ти не знаеш какво му предлагаш? Не сервирай преди да се опита. Златно правило на всяка добра домакиня. Как ти искаш партньор да ти прави орална любов, ако ти не знаеш какво му предлагаш? Чакай, за първи път след 9 години водене на горещо ми стана горещо. Някой да ме изпоти и мене в това студио. Не, някаква почивка давате ли с това предаване? Водещата се притесни. Горещи и студени вълни заливат това шоу. Сигурно е свързано с климатичните промени. Не е сигурно. Чакай, за първи път след 9 години водене на горещо ми стана горещо. Някой да ме изпоти и мене в това студио.